Тук е лавка. Не. Моята кола най-яката. Не. Out of gas. Не. Няма бензин. И аз си дай колата. Ела така е. Моля ви, Така е. И аз си дай колата. Ограбих един полицай. Аз пазим на тоя колата. Помощ! Ограбих полицай, трябва да... Снайпер, ела! Ела бе, чакай! Помощ! Чакай, Бе, колата пуши, бе! Чакай бе, тапанар! Моля те бе, офърди Това се! тричи гуми с пукани, бе! Моля те! За първ път да взема някаква бричка от тука, от това. Не, убиха ме! Що е? Защо? Откачен, чакай бе, върни се! Върни се, откачен! Я да си пусна се на бату. О, не, много е светло. Пусни го да те лаги, бе. Пусни го. Не бе. Сега с колата са прави супер дрифтови с тия 30 пукани гуми, ей. Момчета, минах се 8 минути и нищо не сме направили до сега. Да, Откачен, какво ги вършиш бе? Къде си, бе? Спри тука, спри. Абе, ти утре си. Спри, че си тъп бе. Няма да ми вземеш мотора, защото... Май с тука мотора ти тъп ще взема, там нема султан. Се занимавам с те. Я ще я взема. На 8 май 1552. Ай, качвай се. Не! Добре, чекай да скача. Идиот, то ме бутна е. Какъв е този слинеката, по дяволите? Къде сте, бе? Аре, качвай се. Аре, качен, качвай се. Къде сте, бе? От това. Абе, къде да си купувам оръжие, бе, човек? До пицата сме. Хубаво, чакайте ма там. Окей. Гледай го този слинеката, бе. Трябва да си правим султан. Мале, какви си тия, бе? Не. Разкарай се, бе. Какъв е това, бе? Ай, факай се, бе. Ей. Добре. Не можах. Не, помощ! Чекай, бе! Гръмна и мисля, че умрях. Не съм. Жив съм! Чакай ме! За кого отпалихте колата, бе? Давай. Нямам кръв, брат. Не де, бе. Отрепахме. И убиха, ма. Доброто е... Добре е, че ме... Ти бе, много вика. Много, брат, много. Какво става, бе, човек? Котата ли умира? Не. О! Добре, хора, това беше всичко от нас. Довиждане.